Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров, слушате ни по Радио Европа новините сега на 105.6 за София. Продължаваме разговора с Антон Тодоров за ужас на всички чугунени глави, които ни гледат, защото чугуна може и да не го пробиваш с чук, но го пробиваш с факти. Чугуна се разтопява при определена температура на фактологията, а когато говорим за БСП, се говори с фактология. Още един поглед към документа «Визия за България». Мащабна ли е днес социалистическата корупция? Нима не личи един огромен корупционен мащаб в лекотата, с която човек участва в дясната икономическа приватизационна политика, сега ти говори за отказ от приватизация, отказ от концесии, сега говори за някакви социални предприятия, които обаче да ме прощават майките на деца с увреждания. Това е хрумнало на хора, които искат да направят чудовищен популизъм и за сметка на тези клети жени и техните деца. Защото като прочетете, ако въобще ви се занимава с това каква е тезата за тия социални предприятия, ими тя е просто да хвърлят прах в очите. Е, това е тезата. Чудовищният популизъм всъщност би могъл да бъде оприличен на чудовищния индивидуален алкохолизъм. Само че ако индивидуалният алкохолизъм вреди на един човек или на едно семейство, при чудовищния популизъм имаме засягане на стотици хиляди в някои случаи, когато БСП се добере сама дори до властта, каквито случаи имаше 90-те години, ние приключвахме с национални трагедии и катастрофи. От тази гледна точка трябва да активираме онова, което наричаме обществена ранна система за предупреждение. Това е нещо, което на нас, българите, като че ли ни липсва. Ние не можем да разчленим очертанията, да ги забележим, когато се появи враг пред портата. Казано най-общо, ние различаваме врага, когато той е влязал. Има, между другото, една много хубава мисъл на Сунца. Не, че тия са чели Сунца, но ми хрумва, че биха могли така интуитивно да се докопат до него. Той казва така: бъди като невинна девица и врагът ще отвори портите си пред теб. След това бъди като втурнал се заек и той няма да успее да ги затвори след теб. Когато си вътре в стана на врага, бъди като развилнял се дракон и от врага ти няма да остане нищо. На много места по книжарници, ако... Значи книжарницата, да обясня, книжарницата е място магазин. Магазин. Там се върши търговия. Само, че се продава едно нещо, което се нарича книга. Това за социалистите го обяснявам, защото в техния популизъм хем говорят за образование, а ще го направят просто за чудо и приказ. Хем ще свалят ДДС, ама не на книги, което човек би помислил логически, защото като ще правиш образование, трябва да дадеш възможност за самообразование, то се случва с книги. Ами, свали ДДС-то на книгите. А те казват не, на лекарства и на храни ще сваляме ДДС, а за книги въобще не споменават. Откъдето прави извора, че не знаят какво е книга. Значи, книжарница е магазин, в който се продават предмети във вид, те са от хартия, има корица, някои са с меки корици и вътре има съдържание, изписано, нали, по страници. Та това нещо трябва да се чете. Прав ли съм да го обяснявам? Така е, още повече, че наистина на този център за политики на БСП или трябва да им намалят заплатите, или да ги поуволнят повечкото, защото това наистина е вулгарен в някакъв смисъл документ. Вулгарен заради това, че се опитва да провоцира политическо джендерство, което е съчетано с неспособност да приемеш онези черти на това джендерство, тъй като ти или си социалист, или си консерватор. Няма как да си поклонник на Маркс и на Жозеф Дюместър едновременно. Няма как да бъдеш в позиция на хем на римски папа, хем на прокурор. А то особено пък, когато си бил ти самия за прокурор, в случая визирам
доста хора в БСП. Някои от тях, разбира се, прокуратурата се занимава с тях. Но понеже казахте за приватизацията, ми се иска да обърна малко внимание и на тази част от документа. Но преди да отидем там, за да се случи приватизацията, се случват някакви други неща, които също са отразени тук и те са свързани с образованието. Когато се прочете частта за образованието, ще видим, че един от основните им проблеми на тях е да не би някой да въведе в изучаването по история, например в българските училища, истината за тоталитарния режим. Казано е на три места. Те директно си го казват. Не бивало да се създават митологеми, не бивало да бъдат елиминирани историческите факти. Ами, когато говорим на базата на документи за онова време, ние няма как да не елиминираме клишетата и пропагандистските послания, които, за съжаление, до ден днешен има. И аз само ще дам един пример за това, който е драстичен, за да мога да привлека и вниманието на хората. Тук се пише, че доста млади българи днес са без образование, около 40% пък или по-малки стойности. И сега аз искам да видя БСП, БКП в какво състояние остави в тази посока България и българското образование. Ето си на коя камера мога да покажа. Това са едни съображения на Георги Георгиев, който е председател на Комитета за държавен и народен контрол. Това е една от най-информираните структури по това време. Документа е от ноември месец 89-та година, буквално седмици-две след падането на Тодор Живков. Съображения се казва. И в него се описват някои съображения по повод не са казани катастрофални термини, не са използвани, но се казва, например, следното нещо. Извършващите се промени във всички отрасли на народното стопанство изискват надлежаща потребност от висококвалифицирани кадри. Противно на това обаче сега са формирани тенденции, които бурят сериозно основание за безпокойство. И сега това, което е с особено важно, нота бене. Постъпващите на работа млади хора с незавършено основно и средно образование са близо 40 на 100 от контингента на трудовите ресурси на възраст до 29 години. Да го кажем отново. В края на тоталитарния режим, ноември 89-та година, 40% от постъпващите на трудовия пазар млади хора са с незавършено средно и незавършено основно образование. 40%! Това означава почти всеки втори. Това е, пак да го кажа, ноември 89-та година. Демокрацията не го е отнела това нещо. И много други неща могат да се кажат в тази посока, но понеже... И те ми говорят за икономическа държава, за икономика на знанието. С какви очи го правят това нещо, бе? Говорим в момента, че има много незаконно строителство. В същия документ на този крайно информиран човек, шеф на Държавния комитет за държавен народен контрол, е казано: от изградените в страната 350 000 вили, къщи такива, да, една трета са незаконно построени. Тоест 120 000 вили 89-та година, когато пада режима, са незаконно построени. Има заграбени десетки хиляди декари земя от тях. От тях, това е червената буржуазия, номенклатура. Тогава, да, повечето тогава те правиха. И когато направим едно сравнение с днешно време, ще видим, че днес много повече хора си позволяват в пъти по-добър и живот и възможност да реализират лични мечти и стремежи от онова, което там само един тесен кръг от хора си позволяваше. Да не забравяме, че дори виден идеолог на БКП, БСП, като Александър Лилов, по това време се беше направил гигантска вила и там бяха работили ангария, доста хора, беше ползвал и паркети и други неща. Да, от днешна гледна точка някой би могъл да каже, това са дребни неща. Не, не са дребни. Те показват всъщност менталитет, който само при промяна на възможностите за кражби и за присвояване се променят. Тоест, мащаба е разделителната линия при тях. Имаш възможност за външно търговско дружество, хоп, да, в джоба. Така е. Имаш възможност за второ, хоп, оглавяваш надзорния съвет. Появява ти се възможност за трета. Благоверният ти съпруг отива в борда
на поредното им пексово дружество. Е, как този човек се появява и започва да ни говори за антикорупция? Ако си част от проблема, няма как да бъдеш част от решаването на този проблем. Има обаче наистина, те са толкова много чудовищни, фрапантни несъответствия с здравата логика. В раздела за енергетика стана дума за енергетиката. Само да навлезем малко в дълбочина. Някъде, там е казано следното нещо, че предлагаме последователна политика за стабилизиране на енергетиката, насочена към финансово стабилизиране на енергийния сектор. Това е все едно Владо Кузов да каже, предлагам програма за възпитание на малки деца. Не, аз ще бъда директор на детската градина, да каже той. Ами, нали точно БСП беше тази, която доведе до декапитализация на енергийния сектор? Ами, състоянието на НЕК, което сега при вече второ министерство на Теменушка, Господ да удължи дните, и защото такъв министър на енергетика не е имал от началото на прехода. Казвам го с пълно съзнание и това вероятно... И при това защо... е финансист по образование, аудитор, ако беше и енергетик. Искам да кажа нещо важно. В тази сфера, ако погледнете всички енергийни министри, ще видите, че малко или много около тях се завихрили корупционни кръгове. Да. Без изключения. Единственият министър, при който няма нито едно. Нито едно. И понеже нямаше какво да измислят, извадиха това, че са познавали от 20 години с тая прословутата Гинка Върбакова. И една прекрасна книга наскоро си купих на Натан Едилман, който, Бог да го прости, руски историк, много добър и интересен. Имам всичко от него. Автор на прекрасното изследване «Революция сверху в Русия», която се появи в 87 година и разглежда как в Русия реформите се правят отгоре. Отгоре, да. И тая книга се казва така: «Избавление от талантов». Тоест, способността на Русия да се оттървава от талантите си. Едни ги избива, други ги неглижира, трети ги натиква в глуха линия. Като че ли сме прихванали това от руснаците? Българското избавление от талантов. Имаш талантлив човек, автоматично го елиминираш. Това е, да. И доколкото схванах разговора с предишния събеседник, да, говорихте за ярки личности в парламента, които били така шкартирани, аз ще направя връзка с днешния министър. Първият министър, за който няма нито едно, дори съмнение за корупция. Няма приятелски кръгове, няма фирми, няма близки обръчи от фирми, да кажем, които. Тая е сфера, където само в Марица Исток, примерно комплекса, на ден се въртят между 1,5 милиона и 2. Това са стотици милиони само там. Каквото се сетите? Една ключова теза, която БСП прокарва в пълен контрапункт с идеята на правителството на ГЕРБ да няма държавни гаранции за изграждането на Белене, например, и на други такива по-големи и по-рискови проекти, БСП точно обратното иска ангажиране на държавата като гарант, обезпечаване с някакви, как се казва, акции държавни. Веднага давам пример, който е съвсем близо преди 3 години. 2013 от юни месец до 2014 юли, когато се разбра, че няма да го бъде Орешарски и неговото правителство, имаше идея за реиндустриализация. Мисля, че някой трябва да направи много сериозен, т.е. аз съм го направил, ама не искам да се представям в ролята на Пенкилер, анализ на идеята за реиндустриализация на БСП. Знаете ли, господин Коритаров, и към зрителите да се обърна, когато направиха анализ на финансовото измерение на тази реиндустриализация, на тях им се изправиха косите и разбраха, че това е пълна утопия. Утопията на власт, ето това е БСП. Само в Химко, което бяха решили да възстановяват, защото на врачани им промиха мозъците, как в Химко всичко било вързано с него, пък как се печелили някакви милиардни суми от там, което е пълна дивотия, на Химко, само за да му променят, т.е. да направят нова електротехническа част, окабеляване, електротехнически съоръжения, сумата беше близо 50 милиона. Само за това нещо. Да го окабелиш отново, Химко. При този скъп газ, при пълния срив на, как да го кажа по-точно, при разпада на тези съоръжения, дайте си сметка, идеята за реиндустриализация какво представлява? Както би казал Хаек, това е дорога к рабство, т.е. път към рабството. Защо?
Ами защото публични средства, които бъдат хвърлени по такъв начин, те автоматично ще разбалансират макроекономиката в страната. Да се върнем не толкова далеч, не 50 години или 40 години назад. 1994 година, ясно е, че ще има избори. БСП изваждат програма предизборна, в която въпроса за реиндустриализацията и въздигането на, на националната промишленост, помните тогава, че въведоха термина национално отговорен капитал. Точно така, той беше по-рано, години се въртя. Преди това, и преди това, преди 94-та, от Александър Лилов още беше в началото на 90-те години председател, вече 93-та-4-та беше. И мултигруп беше един от символите. Точно така, макар че са регистрирани в ЦУК Швейцария, това е отделно колко е национално отговорен капитал им с изхода и входа, които държаха. Но какво костваше на България наливането на пари от държавни и частни банки, за да може 95-та година... Само една скоба, понеже е много важно, споменавате този документ, той се нарича да спрем разрухата, да възродим България. Това е предизборната платформа от 94-та година, 18 декември. Бяха изборите. Бяха изборите. БСП печели тези избори. Какъв ангажимент беше записан? Да превърнем симптомите на оживление в траен стопански растеж. Т.е. имаше симптоми на оживление, БСП искаше да ги превърне в траен стопански растеж. В какво ги превърна? В катастрофа. Катастрофа в прах и финансова пепел. И стопанска. Иначе... Аз направих две предавания по тази тема и ще се позволя с много конкретни числа и факти да обърна вниманието за трети пореден път към този казус. Как идеята за реиндустриализация може да срине страната? Привидно изглежда приемлива за някаква част от българите. Но ако хората познават опита от преди 20 и колко 3 години, 95-та година, ние ще видим, че тогава срива на 17 банки и на държавни банки включително, беше поради това, че правителството беше натискало тези банки да отпускат кредити с ясното съзнание, че парите няма да бъдат върнати. И в крайна сметка, защо дадох за пример Хаек, който всъщност казва и нещо друго, всеки опит на публичната власт да направи рай на земята, много често се превръща в ад. Той интерпретира един друг философ, но да не задълбавам сега натам. Опита на БСП, чрез теоретизиране, да отровят съзнанието на някаква група, те предпочитат да е голяма хора, и тези хора да пуснат глас за тях и да получат електорален бонус, няма нищо общо с практическата политика, която те ще провеждат след това. Защото нищо общо няма. И да. Защото и сред тях има хора, които са наясно, сега не говоря за Румен Гечев и други, които са съучаствали в това въздигане 95-6-7 година на България, но един, например, Петър Кънев, ако прочетете едно негово интервю от вчера в 24 часа, ще видите, че въпреки, че не си знае законодателството, както подчертахме в първата част на предаването, той там ясно казва, че този лидер не е онзи лидер, който би могъл и който е полезен на БСП, което за мен е така откровенност, която би трябвало да бъде подкрепена. Приключвам с само един акцент. На 15-та страница се говори за разпределяне, специализиране на различните предприятия, които тази държавна политика ще изгражда в различни райони. И тук има откровенни абсурди и смехори. Примерно, компютри и електроника според БСП програмата, Визия за България, ще се правят само в Ботевград, Благоевград, София и Пловдив. Тези, които познаваме стопанската история на комунизма, ще разберем веднага защо Благоевград и Ботевград. И на двете места обаче предприятията бяха по времето на комунизма тотално фалирали. Идеята за она е соцелектроника, с която опаковаха съзнанието на много българи и практикуваха политическо отровителство. Защото какво правят те? Издигат политически отровителски елемент, който на хората им харесва, който те приемат някаква част от хората с емоцията си, който обаче на рационални аргументи не реагира, защото рационалните аргументи го унищожават. Българската електроника е била за посмешище по това време. Тя е генерирала между 3 и 4 милиарда лева задължение заради нуждата от вносни суровини, а после сме продавали за преводни рубли. И няма как това да бъде възобновено. Та,
Всичко това го виждаме по някакъв начин вложено тук. Филмова и ТВ индустрия ще се прави само в София. Какво да кажем, ако се появи много творчески и талантлив екип, хора, които решат, примерно, в дома на Нагорнище да направят. Да, тоест, да кажем пак, това е изключително ретрограден елемент, който дори не е в смисъла си консервативен, който дясно-консервативната ценност на скала описва. Това е ретроградно-консервативен документ. Той би могъл да направи нещо страшно, защото публичната тъкан, тъканта на стопанството на финансите е изключително, как да кажа, лесна за разрушаване. Освен, че разбиха на пух и прах собствената си конституция, без да го назовават пряко, те декларират абсолютен отказ от свободна стопанска инициатива и от пазарна икономика с подобни императиви, но тук закона на медията гласи, че трябва да се разделим. Няма да ви казвам заради каква причина, защото до вечера ще изглежда по-различно, но така или иначе ще се видим и чуем утре. Това беше поредният лекционен цикъл, който изнесехме с Антон Тодоров.